И така, какво става днеска? Почваме играта, обаче вече с мод Cheatbox. Ето, Cheatbox-а. Ползваме го само за прехвърляне на ден, за пари в много редки случаи, може би. Даже може да ни го използваме. Предния епизод видяхте какво се случи, направо много се изнервих. Ама за какво? То няма смисъл. Сега даже е светло. Без да го превъртам. Да и сега. Един път умряхме и се фани отново в къщата тук вътре. А не. Светло друг път. Добре. Сега ще го оправим. Сега си лягаме. Ще превъртим времето. Тъй. Къде ли е за времето? Къде е за времето? Опа, го намерил. Опа. Айде. Тъй, готово. Хубаво. Сега вече отиваме да бачкаме. Въпросът ми на къде трябва да тръгнем сега? Че последния път, значи наляво казахме. Не надясно, защото би прекалено много път. Наляво. Това е само момент. Тъй, готово. Нали съм на... Добре. Остана бе, що сега... Кой сега ме пише бе? Добре. Готово. Сега как да се измъкна от тази кола? Добре, махнахме се. Пусни го и така. Windows Header. Изтъркай предния джам, значи той го правим за трети път, ако ни се лъжа да търкаме джамове. Ай, готово. Този път няма се престараваме. Тъй. Ех, чихърка. Monday. Последния път казахме, че няма дърпаме ръчни, ама... Кой го спазва той прави? Много ясно, че ще дърпаме ръчни. Тази кола много ме изнервя. Сега в този момент ръчната е перфектна, защото поднася колата и я вкарваш в движение. Лекичко, спокойничко.
Сега ни добре, светло ни, не бързаме толкова. Ай! Къде отидох, бе? Ко натиснах, бе? Ко направих, бе? Uma lauta! Айде, помогнете ми. Ai, sta Опа! vittu! Скри го. Какво направих аз? Защо съм ти? Телепорт сред. Ко натиснах, бе? Що ми... Как се вкарах в този режим? Аха. What? Не. Как се дигам? Ко стана, бе? Ай, какво ма прицака ти? Защо съм тук? Кое го пусна този тъп режим? Сега какво го пусна този умрелия режим? И защо съм тука? Се. Ве. Не ста. Това трябва да е... Не знам. Tu. Nada. Аз сега оправи ли се? Vittu jenkevää. Само и не се оправи. Ама аз съм в драйвинг мод даже. Ко стана? Ама защо съм бъгнат? Тая игра са базика нещо с мене. Жестоко. 111. Хелп. Аха. Не. Би. Добре. Сега съм нормален. Аха. Би. Къде съм аз? Къде си ти? Ванчето. Гле. Това е ужасно. Направо нямам думи. Така ли трябва да почваме от начало епизода още? Първите 10 минути трябва да са. Аз как се ядосвам? Още прецакано. Чай сега.
Значи с Ви ставало нещо. Разбрах. Значи с Ви сме са... Просто и аз не знам. Тя колата ми... Ще махнем нуждите и ще пуснем 10 часа. То направо не се играе тази игра. Сега, какво правим тука? Тъй, General. Аха. Но все още имам нужди. Добре, да я да ги разгледаме сега. Фираут има тук телепорт. Спаунър. Бих искал да пробвам той с таксито. Обаче... правим ли го караме такси? Хубаво. Вече сме бъкшиш. Превъртим деня, викал в тъй сега. Тишай. Сега отиваме да видим. Кой? Кога съм търпал смокача? Не ми стана ясно. Айде мама. Той човек, не, той почтенските кутии. Там бакшиш. Тая игра е определено много по-трудна от My Summer Car. Нищо общо. Въпреки че не знам. Имаш повече възможност за работа тук. Тя що не размразява тази кола? Точно. Дали там таксито и трябва да го набера? Там е! What? Аз директно съм устрикнал и те. Не е стълба, не. Не. Мале, как ма видя? Точно направо му се сви душичката. Как видя как карам. Направо не иска да си дава таксито. Дайде готово.
Сега какво правим? Стои такси сега. Аха. А къде е пича за таксито? Ама аз не знам как се прави работата. Кажи ми, че е ръчка. Не. Ще запали ли? Тук нещо за свещ има ли? Оп! Иска да подгрее свещ. Паркинг брейк. Тези свещи още не са загрели. Аз къде я знам как се работи сега с той такси? Някой няма ли да ми обясни? Той ще ми спре. Ще ми спре на кукуля. Оп, загряха. Добре, има скорости. Тук. Сенника мога го отварям. Каква е тая карта, бе? Ох, мамо! Пази Боже да се оправя стои нещо. А как трябва да го работим тук? Аха, тук пускаме централата. Оле! Набутах се. Ай, пуснах бележка. Сега на кой да я дам? Не знам. Сега как правим работа да стои такси? То още не е почнал да размразя. Е толкова ли студен? Защо джама не са... То през джама на той такси нищо не се вижда. И пуста.
Добре де. Джобс. Привей, чай сега, който и сега. Ей си ги привеждам, че направо луда работа. Така. Той ти пуска... Ох, мале. Ма тя тая кола, що не размразя. Аха. Добре, дай сега ако се кача аз. Би било да ме накажат ако се я караме и тъй просто. И какво бе човек, нали аз си плащам бензина всичко? И гледай, тя няма гориво аз. Минус 12, па не е толкова студено. Мале, че такси, що ми лагва толкова. То с лаптоп изобщо много зле работата. Но ми трябва. Оп. Sinä valittu taksimoista ei saada. Опе. Mitä mahdollista? 302 иска. Къде е 300? What? Аз тази карта нещо не разбирам. Ихе, той то къде чак? Схванах. Ма тя не размразя с таклата с кола, как да я подкарам тя. Такси. Това и как го написам. Тя изобщо духа е тука. Опенти е 302. Ох, вали, я почна бе. Тя модерна работата с кола. Чай сега. Мене ми лагва той. Тя мишката ми е прецакана, то заради той. Добре, дай да повъртим времето. Генерал. Тъй. Сега караме до ето и нещо. 302, значи то завой го вземаме, караме от тука и разклоняваме някакво. Добре, не. Ще се оправим. Хендбрейк някакви. Айде, вече сме пробакшиши. О, тая кола колко по-хубаво се усеща. Ихи! Мощното и бе! Мощната таксиджика. Гледай го и поправя.
Добре, дека стигнем там и завидим. 6 степен, нали? 5, 4, 5. Айде, ще направим един клиент и се прибираме. Право на нас вече сме таксичи. Къде беше завоя обаче? Тук ли беше? Не, там. Ето и такси поправи. Направо ще я пратим. Ах, как занесе? Тука ли? Тука ако има завой. По-напред. Е там. Да. След табелата е там. Тъй, сега... После ще спрем, ще я разбим. Аз 302, там 202. Не 302. Тази кола IBS и такъв. О, дели IBS има. Модерното и такси. Аз къде го пуснах този мигач? Въпросът е дали ще успеем да го качим той. Та кола може ли, дали може да се дрифти? Ще пробвам. После. Може. То стои така. Сега с този мап ще го науча наизуст. То... кола не забравих. Тук на разклонението ще спрем точно. Уихи! Тук сега ще спрем. И ще го гледаме. Кое е положението. Иди, IBS-а как? Без вписа, бе. Ето, абе такова нещо. Що ми иска да сме? Защо не ми... с колан съм. Добре. Сега. След като сме се отклонили на тук, караме направо. И някъде след релсите ни е къщата. Значи само направо. Добре. И тестим. Опетинте. То друго, нали няма 302? Да. Само направо и след релсите. Дай ще си гледам. Те са 400 нещо. Вари. Не е никакво уж Меркендеса. Меркендес, биричи, папа, хулиганки ходи. Ай, не.
То да кажеш нещо за Мерцедеса. Да го похвалиш този. Да, сега. Ще го видим къде е нашия човек. Не сме много близко. Че изкърка. Сега той ли е големия завой там на картата, дете даде? Майче. Не. Бе, ние сме го минали. Реус сега ми трябва, Реус. И също няма завърши добре. Давай, лекичко на втора са 60 тук. На трета даже. Тъй. Караме клиента. Зареждаме колата. Методан трябва да пуснем апарата и той да брои после. Мисля, че той трябва. Да пуснем апарата и да брои. А дали трябваш да го... аз не мога ли да излъжа клиента и те? Сигурно мога, ама някак да знам. Ще пробвам някой път. Този откъде ме извикал? Аз да го обърках. Абе не съм. Уж. Ми карам и това е. От тако са. Като не го намерим. Поне си имам и хубава читава кола. Аз къде съм? Аз да го подминах то и то. Да. Ага, тук съм и ги релсите. Тя къщата е някъде след релсите. Тук нищо няма. Тук няма нищо. Ага, видях я. Той е къщата, нали? Къде ли е клиента? Ако изобщо го има още.
Оп, его, оп, видя го, айде. Мале, помисли. То защо е толкова гол? Ко? Добре, де, както и... Ох, няма спер. То, какво ли си вика? Не, брат. Ай, стига. Това вече е нереално. Ай, ще избутаме. Малко. Бутай. Той Мерцедес, ако и назадно, отиде работата. Не, айде бе, качвай се бе. Оп. Колко става? Добре, то защо седи тука? Ела бе, пич, ела! Той там излез на пътя. Какво мислиш тука? Чай да го пусна. Terve vaan! Taksikin tulsit ja... Ох, че ме изплаши този. Неговата кожица. И аз само затъмнел снимкица. То. Къде викаш? Да я пускаме ти апарата. Начална такса 32. Сега дали ще брои? Сега до къде го карам? 104, където е? Дали ги брои тука? Ай, не! Биг проблем. Опа. Голям господинчо отзад пак се... Що умря той? Остана с касовия апарат. Ай, брат, в колата не са пуши, бе. Все едно не се е возил в текстос. И какво по 20? Тъй сега на къде караме? Ние сме 302, значи от тука. Тя на къде фащахме? Към Лопе. Значи ако фанем, ако се върнем, да, значи тръгваме на тука и само направо. Ти изброи ли нещо? Що ни брои?
този апарат нещо да ма прецака тук. Карам малко пък. Дали съм го пуснал? Принт. Не. Значи сега е пуснат и на 1 километър. Брои. Значи трябва на 1 километър да ми даде. Ма дали ще ми даде? Ще само направо караме. Стои четворката. Добре. Ох, това е гадно. А 1 километър не го ли минах вече? Май трябваше да мина по магистралата. По-дългия път, доста повече пари да дава. Да, и сега вече към Лове. Колко километра е Лове? И 3 километра. Това защо ни учита? Тази машинка се е развалила нещо. И учита, бе. Кинта, 32 кинта, кой ти ги да? Aí. То дали са променяли си ги броите и като му пусна разписката, бележката и ми е там. Добре, сега обаче абсолютно само направо. 104. Като стигна кръстовищ, ще трябва да вия наляво. То на къде ти да тръгна? Да, наляво. А машинката пак умря. Що умря? Що ни брои? Опа! Не. Това не трябва да стане. Трябва да го разгледаме след малко. Не! Randomize.
караме толкова. Ай! Не ми свири, бе! Мама ти изро! Не бе, брат. Big проблем. Толкова ми сир откъде са... Пак ли състои си имам проблеми? Добре. Аз не мога я бутна! Има ли как да се спална таксито поне при мен? Чакай. Викал. Телепорт. Спаунър. Тук ще стане ли? Не. Ма няма да са телепортна. Таксито да са телепортни. Къде се появи този пияния на наркоман смотан? Аз пък какво? Що не се нацепих в него? Що ще да умра? Брат, ще трябва да си ходиш, сори. Че играта нещо са гаври на 100%. No. Бягай го. Сега ония тапанар няма ли да мине? Да издърпа колата. Смутаняк. Добре, сега ако пусна разписка. Ето ти разписка. Бричет. Искаш ли я? Ми трябва. Еми... Явно... Не знам от тая игра дали ще има още епизоди, със сигурно ще има, но... По-нататък. Може да почнем друга игра, Евротрък и подобно. И той беше от мене за епизод 3 от My Winter Car. Чао!